Това са бързите новини на деня, предоставени в рамките на една минута. Френските власти арестуваха най-малко 20 души при акции в цялата страна след нападения над служители в затвори, които нападения плашат персонала и разтърсват правителството. В средата на месеца неизвестни лица нападат няколко затвора във Франция, запалвайки коли и оставяйки мистериозни надписи. Дарманен е повел, както я нарича, затворническа революция, която има за цел да хвърли зад решетките 200 от 700-те най-опасни наркотрафиканти във Франция в два затвора с най-високо ниво за сигурност от това лято. Президентът Емануел Макрон обеща, че нападателите ще бъдат намерени, съдени и наказани след дни на инциденти около френски затвори, като в един от тях е било използвано и автоматично оръжие. Доналд Тръмп младши е в България и участва във форум, организиран от глобалната платформа за дигитални активи Nexo. Той каца на правителствения терминал на летище Васил Левски, София, а екипът на Тръмп младши помоли медиите да напуснат пистата преди той да слезе от самолета. Форумът, озаглавен Бизнес визията на Тръмп 2025, ще се проведе в София, като събитието е с затворен достъп и само с официално потвърдени персонални покани. Във форума ще участва и министърът на науката и технологиите на Израел Гила Гамлео, която също ще бъде на посещение у нас. Доналд Тръмп младши заяви вчера по време на бизнес форума в Будапеща, че Унгария и страните от Източна Европа трябва да изберат САЩ пред Китай за свой икономически партньор.